Днес ще разгледаме телевизора TCL 50655, едно истинско бижу за всеки дом, който търси качество, технологии и стил на едно място. Актуална цена в големите магазини в България може да проверите в описанието на видеото. Първо, нека поговорим за картината. Този модел идва с 4K HDR, което означава изключителна яснота, ярки цветове и невероятни детайли. А функцията Micro Dimming прави картината още по-добра, като анализира сцената и регулира яркостта. Перфектно за тъмните кадри във вашите любими филми. Цветовете? Просто WOW. С технологията Динамичен цветов енхансмент, този телевизор автоматично оптимизира цветовете, за да изглеждат по-живи и реалистични. А ако обичате наситени нюанси, TCL няма да ви разочарова. А за геймерите имаме добри новини. С HDMI 2.1 и функцията ALLM – автоматичен режим с ниска латентност, този телевизор ви дава бързина и гладка картина, идеални за вашите игри. Звук, който ще ви завладее. С Dolby Audio всяка сцена звучи така, сякаш сте част от нея. Независимо дали гледате екшън филм или слушате любимата си музика, звукът е дълбок и обгръщащ. Google TV и интелигентни функции. Този телевизор идва с Google TV, което събира всички приложения, филми и сериали на едно място. Плюс това, Google Assistant и Alexa са винаги готови да ви помогнат с гласови команди. Просто кажете какво искате. Дизайн – елегантен и безрамков. TCL 50p 655 изглежда супер стилно и ще пасне във всяка всекидневна. Металният корпус придава модерен завършек и издръжливост. В обобщение, TCL 50p 655 е перфектен за филмови вечери, гейминг или просто за ежедневна употреба. Ако искате качество на достъпна цена, това е вашият телевизор. Харесайте видеото, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропуснете следващите ревюта. Благодарим ви, че бяхте с нас и до скоро!